Включени ли са? Може да си изключите звука на телефоните, да ни пречим. Добре дошли. Започва пресконференция на ръководството на Локомотив Пловдив, както бе обявено. Пред вас е почти целият управителен съвет на Сдружение Обединение за Локомотив, на хора и на съвета на директорите. Ще чуете основни неща от тях. След като приключим с тяхното експозе, естествено ще имате възможност да задавате и вие въпроси. Предполагам, че ще има въпроси. Ще започнем с доктор Думов и с Ники Неделчев. Започваме с председателя на Сдружение Обединение за Локомотив Николай Неделчев. Даваме му думата. Господин Неделчев, благодаря. Първо, добре дошли. Така, виждаме се пак след няколко месеца. Последния път беше преди 2 месеца, като така, поехме официално така да се нарече властта в Локомотив. Искам да припомня пак темата на днешната пресконференция. Това е да направим един отчет за това какво е свършило сдружението за тези 2 месеца, откакто 2 и малко месеца, откакто е пое ръководство на клуба и както и да обясним част от тези, какво сме направили и защо сме го направили. И казвайки това нещо, ще започна първо от там защо направихме това сдружение и какво бе продиктувано. Ситуацията, която беше в Локомотив в така последните месеци преди края на пролетния полусезон, може да бъде описан само с една дума и това беше критично. По ред причини, основното е, че Локомотив се управляваше, както и сега се управлява от сдружение на феновете, което аз смятам, че не може да бъде траен и стабилен модел на управление на футболен клуб. Но ситуацията беше такава, защото, както знаете, акциите бяха прехвърлени от предишния собственик Коко Динев на това сдружение, сдружението Бъдеще за Локомотив, което управляваше клуба до май месец. Състоянието, което в май месец беше клуба, доктор Думов ще ви разкаже с цифри какво е било то, но то беше, пак казвам, клуба беше на ръба. И най-странното, може би парадоксално в тази ситуация беше, че Локомотив бе клуб с лиценз за игра в А група, а съществуваше абсолютно реална възможност след последния матч на Локомотив просто да няма такъв клуб, да няма такъв отбор. Не бяха причините много различни, не бяха плащани заплати, имаше задължения към почти всички доставчици, да ми кажа всички, и такава реална опасност наистина съществуваше, което наложи да се конституира това, което ние така, решихме, че най-доброто в момента е да се съберат хора, които имат финансови възможности. Тук е мястото да ви кажа кой беше инициатор на това нещо и той стои тук до мене. Аз лично съм в този матч, мога така да се изразя на футболен език, затова защото Коце Думанов ми разказа. Аз не знаех за точно каква е ситуацията и каза, че трябва просто да съберем хора, които не са милиард за Локомотив, които могат да си позволят да отделят финансов ресурс и да спасим клуба. Така че това е самата истина, трябва да се знае. И така че Коце е инициатора и архитекта на това нещо, което стана това сдружение. И събрахме се хора, част от които виждате тук пред вас, в които стоят. И събрахме един финансов ресурс, който започнахме да разплащаме заплати, задължения към доставчици. Нещо повече, освен че успяхме да запазим ядрото на Локомотив и, както виждате, отбора с малки изключения е почти същия, както миналата година. Ние мисля, че направихме едно много по-добро качество от клуба, от отбора, който имахме миналата година по това време. Привлекохме нови футболисти, с които пак доктор Думов ще ви каже. Успяхме да осигурихме 2 пълноценни лагера в Банско, нещо, което, както може би добре знаете, не много клубове в А група успяха да направят. Привличаме непрекъснато, вдигаме качеството на отбора. Добре нещо мога сега да ви споделя от преди 10-15 минути, но подписахме договор с още един футболист, Ясин Амрауи, който е на 19 години, за 3 години е договора
изключително перспективен, млад и перспективен играч, който така, доста поливалентен и така, няма да спрем до тук. Няма да спрем до тук. Когато пак мисля, че бяхме пред вас или давах интервюто на някой от вас поединично, ние казахме, че целта на нашето сдружение има две цели. Пак искам да повторя това нещо пред вас. Първата цел е да бъде спасен Локомотив. Както виждате, Локомотив не само, че е спасен. Локомотив е един доста по-добър и боеспособен отбор. Видяхме го дори на последния матч срещу Левски. И така има една положителна тенденция в играта на клуба. Надявам се, че от тук нататък клуба ще се движи по траекторията на победите и очакваме още по-радостни моменти с клуба. Второто нещо, което казахме, е, че нашата функция и роля ще бъде докато се осигури финансов хоризонт. Такъв вече има. Вече всички знаете, има двама спонсори в клуба. Водят се разговори за придобиване на собствеността на клуба. Добрата новина е, че това се случва странно. Има желаещи, да. Въпросът е, че, както знаете, в търговски преговори има изисквания, има и двете страни трябва да срещнат интересите си. Междувременно имахме срещи с доктор Думанов, с различни хора, които имаха желание да закупят клуба, няма да скрия. И така, някои от тях бяха, честно казано, абсурдни. Хора, които искаха да поемат така властта в Локомотив. Други бяха с други претенции, но все едно нашата роля е да избереме най-доброто, казал съм го и преди, най-доброто за Локомотив. И смятаме, че в момента сме работим точно по този дневен ред. Така че, изпълвайки, виждайки тези две неща, които са вече факт, ние нямаме, искам така да заявя ясно пред вас, че нашето намерение не е да управляваме клуба. Пак повтарям, не е роля, няма, феновете не са в, не могат да бъдат да управляват един клуб. Те могат да спасат един клуб, те могат да бъдат коректив на собствениците, участвайки в управлението на клуба, на фенове, но в този режим, в който ние бяхме до сега, това го наричам спасителен режим. И той беше форс-мажорен режим. И предишното сдружение, и сегашното сдружение. И се радвам, че тези две цели, които си бяхме поставили, са изпълнени. И в, както повечето неща, когато и в менеджмента, и в бизнеса, когато човек изпълни някакви цели, той трябва да се даде да направи равносметка какво е свършено, как е свършено и да каже следващи стъпки. Следващи стъпки, които следват от тук нататък, са това, което смятаме, че трябва да направим, са няколко. Първо, трябва да свикаме, смятаме, че трябва да бъде свикано ново общо събрание на ПФК Локомотив, което ще направим още тази седмица. Ще го обявим в Държавен вестник и ще свикаме ново общо събрание, като с точките на това общо събрание дневния ред ще бъдат основно две неща. Първото е промяна на количествения състав на управителния съвет. Сега, в момента в управителния съвет на Локомотив, ПФК Локомотив АД, за трима човека. Ние смятаме, че новият управителен съвет трябва да бъде от 5, може би от 7. До 9. До 9, да. До 9 човека. Каква е логиката на това действие? Логиката е много проста. В управителния съвет трябва да влезат представители на спонсорите, които дават пари, както и на собствениците, които се надяваме да дойдат скоро. Това ще бъде факт. В момента, в който минем нормалната юридическа процедура по обявлението на това нещо. Второто нещо, което смятаме, че трябва да се случи, е в този период да има, тук до мен е господин Атанас Печев, да има човек, който се занимава оперативно с така, делата на Локомотив, защото, пак казвам, не искаме да има никакви съмнения по това, че има някаква борба, жажда за власт и така нататък, че сме хора, които искаме да управляваме. В този междинен период, докато се конституира нов управителен съвет, а той трябва този нов управителен съвет да избере изпълнителен директор, нов, както и аз държа, искам го заявя тук пред вас, Локомотив трябва да има една нов човек, нова позиция на финансов контролер, защото когато започват да идват пари,
изключително важно е да има абсолютна прозрачност и отчетност на това какво влиза в клуба, за какво се разходва. И за мен тази позиция ще бъде един гарант както за сегашните спонсори и собственици, така и за бъдещето такива, че нещата са абсолютно в, както са всяка една нормална фирма, както много от нас имат собствени фирми, има такива хора, които се занимават с тази дейност. Но до тогава това, което нашия управителен съвет реши, е да помолим и се радвам, че господин Атанас Печев, който всички познават, той е един абсолютно безспорен и доказал се професионалист. По-важното, че е абсолютно безспорен и доказал се локомотивец. Ще поеме длъжността на оперативен директор в локомотив и той ще се занимава... А и освен това член на сдружението, да, той е... Тук всъщност всички членове на сдружението, да. Няма някой, който не е член на сдружението. И той ще бъде в този междинен период, ще бъде оперативен директор на локомотив. След като се конституира, излезе решението на новия управителен съвет, който ще се избере нов изпълнителен директор, надявам се и финансов контролер. Така вече там нещата ще бъдат поети от новите лица. Но така, аз към моето експозе към своя край. Пак казвам, аз първо да благодаря на Коци, който така, пак казвам, вкара в този матч, защото аз не знаех, нямах представа за това какво се случва в локомотив. Повечето знаят, че аз съм в София, ходя от време на време на матчове, помагам с каквото мога, но не съм запознат с делата. Искам да благодаря на цялото хората, членовете на сдружението, защото те застанаха с имената си, с парите си, с времето си в полза на това локомотив да го има. И като завършки искам да кажа, че съм убеден, че локомотив го чака много по-добри дни. И другото, последното нещо, че сега е време за обединение. Наистина, сега е време да спреме да се занимаваме с дребните неща, да си подадем ръка всички хора, които милеят за локомотив. И това, което днес правим ние пред вас, обявявайки, че се оттеглиме и че ще има нова форма на управление, е точно един такъв жест и покана към хората, които са локомотивци, милеят за клуба, да се включат, да помагат на клуба. Аз съм убеден, че има много такива, както обикновени редови хора, така и хора с бизнес и възможности. И сега е момента да го направят. И тъй като така говорих доста, искам да дам думата на доктор Думанов, който ще ви каже с факти какво състоянието, когато сме заварили локомотив, какво сме свършили. И така вие ще имате повече представа за това, за обема от работа, който е бил извършен в този период. Здравейте от мен.